Готова ли е Боряна да й задам няколко въпроса? Готова е. И да не е готова, почваме. Как се чувстваш преди и след фотосесията? Преди фотосесията бях леко притеснена. След това вече се отпуснах. Кое ти беше най-голямото притеснение? Дали ще си харесам на снимките? Опиши фотосесията с 3 думи. С 3 думи. Предизвикателна, интересна и се харесах. Супер. Какво би казала на жена, която си колебае дали да се снима? Че заслужава да си подари това предизвикателство и е хубаво. На кого би препоръчала тази фотосесия? На моите приятелки. Би ли се снимала отново и защо? Със сигурност бих се снимала отново. Защо? За да предизвиквам себе си да се харесвам на снимки. Благодаря ти. Благодаря и аз.